Премиерът Бойко Борисов подкрепи новите мерки, предложени от здравния министър и Националния оперативен щаб. По време на заседанието на правителството министър-председателят подчерта, че доказаният ефект срещу COVID-19 е само един – намаляване на социалните контакти. Ние слагаме в три сфери, където според докторите най-бързо или най-много се разпространяват заразата. Лекарство няма, но всички лекарства, които докторите предписват или търсят в България, включително и прословутия ремдесевир, който в единия ден го възхваляват, на другия ден го отричат. След това плакинил започват, след това хлорофин започват. Длъжни сме за всеки пациент да имаме такова лекарство, което да му подпомогне оздравяването. Като кажем 3 седмици, трябва да е 3 седмици. И болниците трябва през това време да излекуват, да изпишат хиляди оздравели. Моловете ще отворят магазините си 21 декември и ресторантите, фитнесите по начина, по който плавно да заработят. Яслите, детските градини, училищата ще могат да ходят на училище. Тези мерки, по наши изчисления, за тези 3 седмици ще поемат, ще станат за около 350 000 души. И ние няма да похарчиме по-малко от 350-400 милиона за компенсация на тези бизнеси, които ограничаваме за 3 седмици.